せめてイススがうちのその行動を落とすためね。No。イスス。Eu tamo te com a sua vida nesse tu. Quando se põe em cima. Edgar Stars. Se salvar na ra. Cato pomite. Vicky Vaisa. O gato Sitski Edgar e Bjarra Zano. Въртят се, че искат да се тимват и атакуват всичко, което виждат. Например, този. Да, и вижда каквото си може, че не може да атакува, дори като няма стафала, гаджет или гир. Това е доста неприятно, но въпреки това, не го се поръчам от тук, да удря и да прескочи само опарко. И правда е такива пинове, дето си прави колкото си иска и това е. Да, ето сега се ви показва какво се случи. Като си игра с ранг 26, и видях почти цялата игра е пълна с Едгари. Има се две селита, един Мортис и 7 Едгара. Напълно не знам какво се случва. И както се вижда, сега да направя като всеки друг плеер. Да срочва с супера, да убият други палки. Но не успях и бях увидел този тъп Едгар. И да, може би е те, но Манди Стар, може би сте има. Може се вече е сезон 16, а Манди е все още тука. Ще видим какво ще се случи през тази година. И това е за днес. Благодаря, че гледахте. И скоро се вземам бропаса. Дейте, гледай, ще постна видео, как точно купувам бропаса. Просто като събирам вземаме. Аз съм free to play. И това. Чао! До утре!